Каква сума ще дадете за ЛХ, зависи от вида на дръвчето и неговата големина. На пазара в Русе вече могат да се намерят и отсечени елхички и такива в пръс. Димитър Карамфилов вече четвърт век продава елхи на пазара в навечерието на Коледа. Казва, че въпреки, че е малко рано, интерес към зелените дръвчета не липсва. Не е рано, защото на някои хора им идват гости от чужбина или пък те самите се завръщат от чужбина да видят своите роднини и минават и се вземат по една елхичка. Които идват от чужбина, личи си, че идват от чужбина. Елхите, които са на пазара, са основно от Североизточна България. Предлага се 4 различни сорта, сред които и любимата ела на цар Борис, която е кръстена на него. Нещото, за което трябва да следят русенци, когато купуват елха, е тя да има специална марка с разрешение за продажба. През последните години се увеличава и интереса към живите елхи, които могат да се съхранят в саксия до една година, а след това и да бъдат засадени. Вечно зелено, красиво, пълните душата, като го погледнеш.